Домакините от Висшето военноморско училище Никола Йонков в Цар останаха комплексни шампиони на завършилото държавно военно първенство по плуване за 2022 година с актив от 522 точки. На второ място се класират имат Националния военен университет Васил Левски Велико Търново с 400 точки. Трети остана военен спортен клуб Тракиец Стара Загора с 289,5 точки. Завърши държавното военно първенство по плуване Варна 2022. Преди всичко от името на организационния комитет и от името на ръководството на Националната военна спортна федерация бих искал да изразя нашата благодарност към домакините на това първенство, Военноморско училище Никола Вапцаров Варна, за отличните условия, които предоставяха, за това да спомогнат всички състезатели да покажат реалните си възможности в това първенство. Искам да изкажа своята благодарност към отборите участници в това първенство, че намират начин да планират, организират и провеждат подготовка за участието на това първенство. 10 отбора участници в шампионата, над 70 състезателя, добри резултати. Просто искам да изкажа адмирации към всички участници в първенството. Следващите два шампионата от календара на Националната военна спортна федерация ще се проведат успоредно. Това са финалните фази – при мъжете футбол на големи врати и при жените футбол на малки врати.